ще ви запознаем с Симона. Нейната история със сигурност ще ви се стори позната. Симона е младо момиче, което прекарва голяма част от времето си онлайн. Тя непрекъснато си пише с някого, пуска клипчета за добро утро, за лека нощ, да пожелая приятен ден на своите онлайн приятели. Тя има много последователи в социалните мрежи. Феновете й очакват с нетърпение всяка нова публикация, за да бъдат първите коментиращи. Коментарите и харесванията й са хиляди на брой. Тя се отбелязва от различни места, пуска клипове на живо, които показват колко добре си прекарва. Винаги публикува какво яде, какво пие, какво прави. Много момчета са искали номера, но не го получават. Моня отделя много време за външния си вид. Тя винаги изглежда безупречно, винаги показва стил и класа. Много момичета мечтаят да изглеждат като нея. Тя винаги подбира своите дрехи и аксесуари. Никога не облича една дреха втори път. Отстрани живота ти изглежда мечта, но истината е друга и никой не знае за нея. Мони живее фалшив живот, към който е пристрастена. Тя отдавна е изгубила границата между реалността и социалните мрежи. В интернет тя може да постигне това, което не успява в реалния живот. Да бъде интересна, желана, известна. Мони може да има много последователи, но тя няма на кого да се сподели как се чувства, какво мисли. Няма с кого да се разходи навън. Няма човек на когото да сподели мечтите си. Никой не знае какво се случва, когато телефонът ни е в ръцете. Не знае, че тя няма истински приятели. Чувства се самотна и единственото, за което живее, е харесвания и последователи.